Здравейте, аз съм Ангелина и днес ще ви представя няколко рецепти с свинска и телешка зряла кайма минимум 28 дни. Защо използвам такава кайма? Защото в процеса на зреене естествените ензими разграждат протеините и съединителната тъкан и по този начин месото става по-крехко. Първото ястие, което ще ви представя днес, е мусака с зряла свинска кайма. Абсолютна класика. За тази рецепта са ни необходими ронена чубрица, червен пипер, черен пипер, сол, глава лук, нарязан пресен магдanoz, настърган пресен домат и картофи. Започваме с подготовката на картофите. Аз ги режа на ситни купчета и според мен така става по-вкусно. Моята баба правеше така наречената сурова мусака. Слагаше всички продукти в тавичката и слагаше да се пече. Но аз днес ще приготвя мусаката, както я приготвя моята майка. Тоест, запържвам си лука, каймата и домата предварително в тиган и след това слагам при картофите. Когато бях малка, много често се навъртах около майка ми в кухнята и съм гледала много ястия, които тя е приготвила за нас. И така съм се научила да готвя и затова готвя и по нейния начин всъщност. Реших да експериментирам с зряла свинска кайма и да приготвя класическа мусака и резултата е повече от добър. Цялото семейство бяха много доволни и впечатлени от резултата на рецептата. След като си нарежа картофите на малки купчета, леко посолявам. 2 щипки сол, не повече, просто за вкус. И слагам малко олио. И ги оставям на страна и започваме да подготвяме каймата. Загряваме си тигана на средна температура, слагаме олио. Аз обичам да слагам повече олио, за да стане по-блажничко, както казваше баба. След което слагаме каймата в тигана. И с тел ще я наситним. Отнема малко време да си наситните каймата и на мен лично ми е малко трудоемко, но съм сигурна, че ще стане супер. Каймата вече е наситнена и оставям малко да се пържи. През това време ще си разбъркам картофите, които по-рано посолихме и сложихме малко олио в тях. Каймата е почти готова. Сега ще сложа лука, за да може да се запържи заедно с каймичката малко. И след това ще добавим червено пиперче и доматките. Разбъркваме си каймата с лука, оставяме ги да се позапържат заедно, за да си поемат ароматите. Взимаме малко червено пиперче и добавяме на око. Нямам точни грамажи, даже ще сложа още малко. Ето така. Разбъркваме само няколко минути, много набързо, защото червеният пипер, ако прегори, почва да нагарча и вкуса се променя. И добавяме доматите. И сега разбъркваме доматите пак няколко минутки, след което ще я вкусим с другите подправки и оставяме за не повече от 5 минутки да клокне заедно всичките подправки, каймата и лука, за да си поемат ароматите. Слагаме подправките, ронена чубрица, черен пипер и сол. Нямам точни грамажи, всичко е на око и на вкус. Някои хора обичат с повече подправки, някои с по-малко, някои готвят за децата си, което може да намалите подправките съответно и така. Общо взето, както го чувствате. Докато ми клокне каймата с подправките, ще си нарежа малко пресен магдanoz и след като изключим котлона, ще го добавим. Ето, махаме дръжките, някои хора ги ползват за супи, вие може също да ги ползвате за това и
режем на ситно магданосче. Или едро, както искате. Значи каймата е готова. Изключвам котлона и добавям магданосчето. Всеки може да сложи колкото магданоси иска. Някои хора обичат повече, други по-малко. Аз съм от тези, които обичат по-малко магданос. След като каймата е готова, прибавяме към картофите. Така. И разбъркваме. Ето така. Да стане равномерно. Сипвам малко водичка. Много малко. Имайте предвид, че картофите също пускат вода и не искаме да слагаме много вода. И да си обера тиганчето от ароматите. И го слагам в тавичката. Разбъркваме и слагаме във фурната на 230 градуса отгоре и отдолу. Поне моята фурна е така. Вие си познаете вашите фурни. И печем около 40-50 минути. Сега си подготвяме заливката. За мусаката малко преди да е готова ще залеем с нея. Слагам в случая 3 яйца, малко кисело мляко и малко прясно мляко. Разбъркваме. Сега ще добавим няколко лъжици супени кисело мляко. В случая ще сложа 4 лъжички кисело мляко. И пак разбъркваме. След това добавям малко прясно мляко, за да стане пухкава заливката. И пак разбъркваме. И за да не е безвкусна, слагаме щипка сол. И разбъркваме. И заливката ни е готова за по-късно. Мусаката ми е вече готова. Обичам я по-запечена. Ето в този вариант. Вие може да си я приготвите по-незапечена. Добавяме заливката. Разпределяме така го правя равномерно и я връщаме във фурната за още 10-15 минути. Мусаката ми е вече готова и до мен е най-искреният дегустатор в нашето семейство. То сега ще сложа готово. Много е вкусно. Хахалънга. Както всеки път.